имам право до 10 клипа да снимам, за да може да ми дадат да ги снимам. Ако снимам повече, те не ми дават да снимам. Кятапаци. Сега, драги зрители, какво искам да ви кажа? Всичко е много просто. Вече фърляме тази шапка, която не ни трябва. Какво правим сега? Всичко е много просто. Това е колаген. Пием го, аз съм го изпил. Така, след това кисело мляко. Разбъркваме една смес от, сега ще ви покажа, овесени ядки. Ето такива овесени ядки с някакви сушени плодове. Разбърквам. Ще да падна. Овесените ядки ги разбърквам в една е такава смес. Кисело мляко, овесени ядки, мармалад. Къде отиде мармалада? Няма, фърлял съм буркана. И какво правим? Закусваме. След което пием. 3 без стан. Как се вижда? 3 без стан. Пием 2 хапчета. За да може да имаме апетит и да качим някакво килце. Все пак идва зима. Трябва да имаме. Пием малко кафе. Да имаме злоба. Много горчи. Така, след това какво правим? Бъркаме си протеина. Ето го. Бъркаме си протеина. Какво има вътре? Има креатин, глутамин, аминокиселини. Какво има друго? Таурин. Пиеме си витамините. Animal Pack. Защо? Защото като ядем витамини с храната, случайно ако нещо липсва, трябва да го има със сигурност. И след малко какво ще правим? Според вас, какво ще правим след малко? Всичко е много просто. Излизаме навън, е златна есен. Ще бягаме, ще спортуваме, ще караме колело, ще тренираме, защото днеска сме почивка. Драги зрители, всички тайни съставки изядох, изпих и още ям и пия, за да мога да имам сила да изкача черни връх. Обаче аз и забравих тук една тайна съставка. Ето я, много ми харесва. И всичко това нещо ядох, пих, и по едно време какво да гледам? Навън облачно. Гледам прогнозата дъжд, леле, а аз ще изкачвам черни връх с шосения бегач с тънките гуми. Викам то,
аз като тръгна ще въртя напред, а той на горнище ще върви назад. И викам, аз докъде стигна така? И затова викам, най-добре да си пия тук тайните съставки, да си ям и утре пак ще гледам дали е облачно, дали е подходящо времето и ще ходя пак на Черния връх. Айде на здраве, да сте живи и здрави! Подкрепяйте канала!